училище. А сега чуйте добрите съвети, които дава доктор Петър Берон. Каквото не искаш да ти направят другите, не дей да го правиш на тях. Ако много говориш, много грешки правиш. Ако един път излъжеш, втори път не ти вярват. По-добре приятел верен, колкото камък безценен. Не се прикривай на другите, а гледай себе си. Прави добро, за да получиш добро. Почитай старите, докато си млад, за да почитат и теб, когато остарееш. Каквото обещаеш, да го направиш. Не дей да обещаваш, че ще направиш това, което не можеш да направиш. Ако не спестяваш, скоро обедняваш. При каквито живееш, на тях ще заприличаш. Не гледай кората, а средата. Когато нещо ще започваш, първо силите си премери. Не се срамувай да питаш за това, което не разбираш. Днес мисли какво ще правиш утре. Не отговаряй на злото със зло. Почитай всеки го така, както заслужава. Отваряй се очите, докато е време. Никога нищо не казвай, преди да помислиш. Малко говори, повече слушай. Затова имаш една уста, а две уши. Което правиш, прави го добре и мисли за после. Който хвали себе си, говори против себе си. Това са част от мъдрите, добри съвети на доктор Петър Берон. Останалите и целият ривен доклад пожелаваме, когато вече мисля, че вие вече сте грамотни, да прочетете в следващите часове със своя госпожа Румяна Илиева. Благодарим ви и ви пожелаваме приятен ден. Това бяха учениците от втори Б.